Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Георги Иванов ни връща отново назад в годините, като се интересува от малко повече детайли относно събитията на СПА през 1998 година. Каква е била реакцията на Култарт, на Шумахер, на медиите след онзи прословут инцидент между тях? Какво наистина се случи? Как се върна после Дейвид Култарт на трасето, толкова след останалите? Малко повече детайли по тази наистина историческа ситуация, бих казал, в Формула 1. Това, което мисля, че е важно да се отбележи, е, че и двамата пилоти след събитията бяха абсолютно убедени в своята правота. Култарт, че не е направил абсолютно нищо, с което да провокира инцидента, който се случи между него и Михаел Шумахер. Шумахер беше абсолютно убеден, че Култарт умишлено е забавил своето темпо и реално той е предизвикал инцидента със свръхниското си темпо. Според мен, в огромна степен медиите също бяха разделени, в зависимост от това в каква степен, в крайна сметка, четете един и същи текст за едни и същи събития, на какъв език, на английски, на италиански, на френски и така натам. Имаше много нюанси, но според мен Михаел в огромна степен, движики се толкова пред останалите, подцени наистина бавната скорост, с която се движеше Михаел, не можа, Дейвид Култарт не видя съвсем ясно и позицията на автомобила в тази прах от вода, която се изливаше пред очите му. И очакванията бяха за съвсем различно развитие на събитията. Естествено, че Култарт беше в случая в ситуацията да го провокира нещо подобно, примерно на това, което стана 2017 година, Хамилтън, Фетел зад кола за сигурност. И в крайна сметка този, който е по-напред в колоната, избира своето темпо и останалите тъй или иначе са длъжни да се съобразят с него. Иначе, за реакцията на Шумахер след инцидента, мисля, че специално разказвахме в списанието детайли от Рос Браун, който описваше картината как едва ли не са с усилията на целите два отбора са ги разтървали, са спрели Шумахер да не влети вътре в бокса на Макларан, за да стане един истински сблъсък между двамата. Та или иначе това са исторически моменти, но Шумахер по принцип се вживяваше изключително много в подобни събития, когато адреналина се дигаше, когато той се бореше, и затова и публиката го харесваше толкова много. Разказвали сме за подобни други инциденти с Вилньов, примерно, или с Култарт. Така че това бих могъл да добавя. Историята е наистина много интересна. По нито един начин не бяха намерени категорични доказателства, че Култарт е направил целият инцидент умишлено. Така че това е, което така си спомням и бих могъл да разкажа. Но наистина, особено разказа на Рос Браун за това как Михаел реагирал на събитията, беше особено любопитен. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.